Ай, Дитко. Какво? А? О, тук само дрехи. Тук няма да снимаме. О, 4 часа. Чакай. 4 минути и 20 секунди. А защо така? Това после може да прехвърлим. А? Баба, добър вечер. Добър, кажи здравей. О, здрасти, Бела. Кажи здравей. Е така. Кажи здравей. Кажи здрасти. Така. Я ти, Дитка. Кажи здравей. Здравей. Здравей, тате. И така. А сега най-голямата звезда на нашия екран. Чакай малко. Ще ходи интернет, ма ще ми щупим интернет. Ще ти щупя телевизора. Айде заедно. Заедно да снимам. Айде ти. Чули ме? Аз ще ти Ще ти помагам. щупя телевизора после. Айде. С пръстето. Ето, чакай. Аз ще ти помагам. Чакай, бе.